Здравей, любов! Добре дошъл в кръгът на спокойствието. Днес ще започнем деня си с положителни утвърждения, за да повишим енергията и мотивацията си. Утвържденията помагат да пренапишем ума си, създавайки нови позитивни мисловни модели и разчупвайки негативните. Слушай този запис всеки ден в продължение на 21 дни като част от сутрешната си рутина, за да култивираш жизнена и мотивирана нагласа. А сега нека преминем към утвържденията за днес. Ще повторя всяко от тях по 2 пъти, след което ще имаш време да повториш след мен. Чувствай се свободен да ги казваш в мислите си или на глас. Да започваме. Аз съм пълен с енергия и ентусиазъм. Аз съм пълен с енергия и ентусиазъм. Вълнувам се да започна този ден. Вълнувам се да започна този ден. Мотивиран съм и готов да постигна целите си. Мотивиран съм и готов да постигна целите си. Аз съм позитивен и жизнен човек. Аз съм позитивен и жизнен човек. Благодарен съм за енергията, която тече през мен. Благодарен съм за енергията, която тече през мен. Уверен съм в способностите си. Уверен съм в способностите си. Способен съм да постигна велики неща. Способен съм да постигна велики неща. Аз съм фокусиран и решителен. Аз съм фокусиран и решителен. Аз съм източник на вдъхновение и мотивация. Аз съм източник на вдъхновение и мотивация. Отдаден съм на своя успех. Отдаден съм на своя успех. Отворен съм за нови възможности и преживявания. Отворен съм за нови възможности и преживявания. Аз съм продуктивен и ефективен. Аз съм продуктивен и ефективен. Аз съм пълен с енергия и готов да посрещна всяко предизвикателство. Аз съм пълен с енергия и готов да посрещна всяко предизвикателство. Страстен съм за живота и работата си. Страстен съм за живота и работата си. Аз съм могъщ и способен. Аз съм могъщ и способен. Движа се към успеха. Движа се към успеха. Постоянно се усъвършенствам. Постоянно се усъвършенствам. Вдъхновен съм от света около мен. Вдъхновен съм от света около мен. Пълен съм с креативни идеи и решения. Пълен съм с креативни идеи и решения. Обграден съм от позитивни и подкрепящи ме хора. Обграден съм от позитивни и подкрепящи ме хора. Уверен съм в своя път и призвание. Уверен съм в своя път и призвание. Мотивиран съм да бъда най-добрата версия на себе си. Мотивиран съм да бъда най-добрата версия на себе си. Ентусиазиран съм от целите и мечтите си. Ентусиазиран съм от целите и мечтите си. Благодарен съм, че живея пълноценен живот. Благодарен съм, че живея пълноценен живот.
Готов съм да блестя като най-високата си версия. Готов съм да блестя като най-високата си версия. Повтаряй тези утвърждения всяка сутрин и усети положителните промени, които те носят в твоята енергия и мотивация за живота. Изпращам ти любов и светлина.